Отдавна трябваше да се случи, отдавна се знаеше и се чакаше. И въпреки това системата като че ли изглежда неподготвена, а процедурите не до край премислени. България е една от последните страни в Европейския съюз с регулиран пазар на тока. И затова държавата ни търпеше много критики, като всяка радикална промяна и тази не протича гладко. От 300 000 фирми едва 20% напуснаха регулирания пазар. За останалите 80 законодателят бе предвидил гратисен период, който изтече на 1 октомври. И сега на ход са малките фирми, но се оказва, че именно те са рискови за търговците на ток и могат да станат причина за някои бъгове в системата. Любослава Асенова е търговски менеджер. Първо научава от медиите, че фирмата трябва да смени доставчика си на електроенергия. Оказва се, че през лятото информацията е твърде оскъдна, липсва и мащабна информационна кампания от страна на държавата, която да ориентира потребителите какви стъпки да предприемат. Нашата фирма доскоро получаваше ток от регулирания пазар. След като разбрахме, че законодателството е променено и на 1 октомври трябва да излезнем на свободния пазар, не искахме да чакаме до изтичане на крайния срок и още през лятото започнахме да проучваме какви стъпки трябва да предприемем. Първата стъпка към извеждането на потребителите от регулирания пазар без промяната в закона за енергетиката, с която държавата задължи трите електроснабдителни дружества ЧЕС, ЕВН и Енергопро да информират малките фирми, че трябва да излязат на свободния борсов пазар на ток. За нас като държава бе важно, създавайки закон, да може да се даде възможност на самите граждани на първо време да получат информация от сегашния си доставчик, който задължихме до 26 юли да им изпрати уведомителни писма, че от 1 октомври вече той няма да им доставя енергия. До сега фирмата на Любослава Асенова се снабдявала с ток на регулирания пазар от ЧЕС. Енергодружеството спазва закона и информира клиента си какви стъпки трябва да предприеме, за да излезе на свободния пазар. С договора за продажба клиентът упълномощава търговеца да сключи договорът за достъп и пренос със съответния оператор на разпределителна мрежа, които са ЧЕС, разпределение България, електроразпределение Юг, електроразпределение Север. А на второ място клиентът трябва да има сключен договор с доставчик от последна инстанция, които се държат отново на териториален принцип от трите дружества. Затова без да губи време, Любослава Асенова проучва на кого да се довери, за да предвижи цялата необходима документация, за да може фирмата и да се раздели с досегашния си снабдител ЧЕС и да получава ток от борсата. Първото, което направихме, бе да си изберем търговец на ток. След като на страницата на КЕВР бе публикуван списък всички лицензирани търговци, упълномощихме го да извършим прехвърлянето ни към свободния пазар и от тук всичко стана лесно и без проблеми. Договорът, който сключихме, бе изключително изгоден, тъй като предложената от нашия търговец цена се оказа по-евтина от тока, който досега плащахме на регулирания пазар. Оказва се, че най-голямата отговорност в процеса на либерализация на малките фирми ще понесат търговците на ток, блокирани в момента от тежка бюрокрация. Това, което в момента се случва, е, че ние като търговци трябва да изминаме един много дълъг път на регистрация на клиентите на пазара и смяна на доставчика, досегашния доставчик, който е бил към разпределителното предприятие, към доставчик на свободен пазар. Тази процедура изисква изключително много време, човеко ресурси, всъщност неща, които ние не бяхме ги предвидели, когато започна самата процедура по регистрация, защото в момента в процеса на процедурата се сменят и договорите за пренос и достъп от самите ЧЕС, ЕВН и Енергопро, което допълнително изисква повече време за смяната на доставчика. Търговците на ток се оплакаха от прекалената бумащина, която пречи за бързото финализиране на процеса по извеждането на техните клиенти на свободния пазар и упрекнаха държавата, че е абдикирала от своите задължения. След като държавата провежда политика по либерализация на пазара на електроенергия, трябваше да бъде извършена регистрацията на самите клиенти на пазара служебно, а не ние като търговци да минаваме цялата процедура, която всъщност изисква много време, човеко ресурс. От бранша предупредиха и за други малки камъчета, които обръщат колата. Оказа се, че много от клиентите, които на практика се мислят, че нямат задължения към досегашния доставчик и са си платили фактурата в пълния размер, имат лихви в размер на няколко стотинки, които се явяват допълнителна спънка за регистрация на пазара и смяната на доставчика. Но от ЕРП-тата не смятат, че е възможно да излязат изненадващи лихви. Всеки един клиент на всяко едно от тези дружества може да провери своите задължения на
по всеки един канал за обслужване на клиенти. Огромната тежест по регистрацията на малките фирми не е дори съизмерима с икономически ефект за търговците на ток. И това също мъти водата на либерализацията. Все повече търговци губят стимул да доставят електроенергия на малките фирми. В крайна сметка това усилие не е много икономически целесообразно, защото за един търговец набирането на голям брой клиенти в портфел означава крайна сметка значителен товар, за който ние всъщност трябва да осигурим енергия, а в същото време тези клиенти имат възможност да сменят доставчика всеки един месец, както предвидено в Закона за енергетика, без допълнителни неустойки. И в крайна сметка набирането на клиентите за нас означава една несигурност. Поради бавния процес, много от малките фирми не успяха още на 1 октомври да излязат на свободния пазар. За тях законодателят е предвидил гратисен период, в който служебно им се назначава снабдител на ток от борсата, обвързвайки ги с така наречените типови договори, одобрени от КЕВР. Тези типови договори са за тези, които след 1 октомври все още не са взели своето информирано решение и ще останат към същия си доставчик, но вече в ролята му на търговец на енергия. И тези типови договори защитават тяхните интереси, така че погледнати и изтиковани от страна на независимия регулатор да не ги поставят в по-неизгодно положение. Даже обратно, на база на това, че вече дружествата публикуваха своите цени за тези типове договори, средната цена показва, че те ще бъдат облагодетелствени и ще получат по-добри условия, по-ниски цени за гратисния период от следващите 9 месеца или до 1 юли 2021 година. Те ще могат да се възползват от тези договори. Министерството на енергетиката и ЕРП-тата предупреждават, че след 1 юли, когато изтича гратисния период, фирмите, които до тогава не са излезли на свободния пазар, ще минат към служебно назначен доставчик при по-високи цени. Ако не си избере клиента търговец до тогава, то той ще премине на цените на доставчик от последна инстанция, които се определят ежемесечно и обикновено са над 20-30, може и 50% по-високи от пазарните, тъй като такава е и функцията на доставчика. Той е да осигурява постоянно сигурно пристанище за всеки един клиент, ако търговецът му фалира или отпадне от пазара. И затова и цената е малко по-скъпа, същевременно клиентът да е стимулиран по-бързо да си избере търговец. Доставчика последната дистанция е, как да кажем, спешната стая на енергетиката и там цената на енергията е по-висока, защото е за такива клиенти, които са останали без доставчик. От тази гледна точка горещо препоръчваме на небитовите потребители да се възползват максимално от възможността в този гратисен период между 1 октомври и 2020 година и 1 юли 2021 година, тези 9 месеца, за да получат колкото се може повече информация и да изберат своят доставчик на енергия дългосрочно. Смяната на ЧЕС и ВН Енерго Про с нови доставчици не означава, че клиентите се развеждат завинаги с трите ЕРП-та, монополисти на мрежите в Северна, Южна и Западна България. Раздялата с текущия доставчик на електроенергия не означава, че клиентите сменят оператора на разпределителната мрежа, т.е. те си остават към съответната територия и съответния оператор, който поддържа мрежата, отстранява авариите, сменя електромерите, отчита електромерите. Поради тази причина в новите си фактури, освен цената за ток от свободния пазар, клиентите ще плащат и мрежови такси към трите ЕРП-та за пренос на енергията по техните мрежи. Моя съвет към всички е да си изберат търговец, който да ги изведе на свободния пазар, за да не останат на доставчик от последна инстанция на 1 юли 2021 година. Според плановете на Министерството на енергетиката от 1 юли до година и битовите потребители трябва да преминат на ток от борсата. До тогава обаче трябва да стане ясно как ще бъдат защитени енергийно бедните. Около 400 000 души според Евростат. Ще трябва да се плати още една сметка. Тази на обществения доставчик НЕК. Заради основната му функция, а именно да осигурява ток за бита на по-ниски цени, поради което сметките му винаги са на червено и която ще отпадне при либерализацията. Така че реалната цена на тока вероятно ще си я платим отново и поддържането на ниски цени никога не е еднозначно.